Добре дошли на най-големия фестивал на здравето. Един истински празник на здравето, състоящ се в София, тук и сега в момента в Южния парк. Имаме толкова много неща, които предлагаме на хората. Хората правят там в момента, може да погледнете на там и там в момента има спортове, има лекции, има стотици изложители, има сцена, на която имаме йога. Както виждате, навсякъде може да видите всичко и това не е случайно, защото това е 360 видео. Това е видео, на което можеш да гледаш навсякъде и в момента Никола и Христо снимат това видео специално за теб, за да можеш да се насладиш на последните нововведения в технологията. И можеш да правиш всичко това чрез очилата Intuit. Ви очилата и виж цялата красота на фестивала, виж цялата красота, която Бени сътвори и цялата красота, която всъщност всички хора сътвориха заедно, заедно всички хора, които са тук за един по-балансиран и по-добър начин на живота. Intuit, фестивала на здравето. Заповядай!